И ми започва много мъче. Значи то взема класиците и ти какъв е нуп сигурно, щом взема някакви нормални. Аз си канам с Милана, ето ма бая пенсионерчета, а той ми играе с класиците, вижте какъв класик. Сега му разпилем до парта. Добре, до после да става дълги клиповете, че не ми се намаля резолюция. Ай. Ами ти огола. Код да си говорим? Макларен Сейдорф. Само. Цак. Цак с петичката и с едно. Просто код да си говорим. Айде. Четвърта минута. О, контузих му го, майко. Жълт картон. Майко, че изкриви крака вече. Айде, сте толкова. Викам да го запиша точно на фана момента. Бах ти, то Сейдорф, много добър е. Браво бе, Макларен. Еми, то вие го видяхте, ама за тези, които не разбраха всъщност как стана, его. Мизерен гол. Той е бъгълто на фифата, човек, че вратаря мога ги фани повечето удари, ама... Нали, бъгъл. Добре, ай. Голям удар. Браво е. Не само голове, ами и положение поканам, както виждате. Все пак е тъпо само головете. Поне за мен е тъпо. Гледай ко прави Сейдорф. Ама вратарчето не го бърка. Какво ще направим при корнера? Чая нашите хора. Дано не го усера. Дано не го усера! Няма да го усера! Фак! Корнер! Този път няма го пробвам! Мамицата му ще висира устата с мъка. Пак ли корнер, бе? Корнер, комало и шуе, църво. Добре, айде после. О, контузих му още един, вижте, то сгоре. От центъра. Още една контузия. Добре, айде. Оле, аз играя, пак той е лефнал. Еми, толкова спичи. Чай, той един матч е тъпо само да сложа. Добре, еми, куда направя? Той е лефна Букука, явно е много добър. Чай да останем поне с мене за последната атака. Рокито! Педерас, брат! Си пълен Букук! Чай, за първото по време, само за първото по време и второто няма се да го играя, защото е задръстен, брат. Той компа е задръстен, брат. На него му върза, че аз се осрах. Върза му на компа! Да не правиш интуи факети. Знаеш къв факети ще ти дам. Тук е бияти. Новото е по-хубаво. Ибрахимович. Цак, Инзаги, ще го фаниш Инзаги някога, не се притеснявай. Той не е бахти пич. Ще го фаниш! Добре, не ти вържи, брат. Сега да го прием, че не ти вързва в тази атака. Чистиш, от спедера си реално тако с леко бутвани, ще отиди топката на 6 метра. Как? Букук. Ще виба майката на всичките аз, ама кога ще? Майка ти да ебъшата, стигне, ще ти попилея краката. Казах, ще ти попилея краката. Груба грешка му. Да. То няма да му и последния миг от живота. И фал, естествено. Значи, то ми излезе за мен винаги дава фала, дали? Букук. Аз ще намеря жената някой път. Ще им долу ще свириш. Те няма да даваш фала, педерасче. Сега пак ако се беше припречил. То спа знам иначе, как стана. Фал! Така ще даваш. Трябва да си честен мой. Се те срати, иначе. Защо там сега? Защо там накараш да се изнервям? Айде, край пичуе. Той беше. Добре, толкова стига. Мизерно стана. Нищо ще има още споко.